Здравейте в днешното видео, в един от последните дни на нашия маратон. Днес ще говорим за личните граници и за това кой съм аз всъщност и как определям себе си. Личните граници всъщност са това, което ни определя като личности. Какво може с нас, какво не може, какво ни харесва, какво не ни харесва, кой как може да се държи, как ни е приятно, как не ни е приятно, докъде е разрешено, докъде ние определяме своите граници. Там, където свършват нашите граници, там започва нашата личност. Всъщност, това е нашата зона за безопасност. Признаците за нарушени лични граници са много, но аз ще си позволя да изброя някои от тях, по-съществените. Това е, първото е вътрешна съпротива да казваме да или не. Тоест, когато казваме да, вътрешно да усещаме, че то е да. И когато казваме не, наистина да кажем не, а не да се съгласяваме, за да бъде удобно на другите или на някой друг. Втория пункт е, нямаме определени стандарти, кой как може да се държи с нас, какво може и как може, как не може и така нататък. Ако не можем да отстоим себе си и своето мнение, също е признак за нарушени лични граници. Липсата на енергия е едно от, може би, основните неща, които сигнализират, че всъщност даваме някъде повече енергия, отколкото е необходимо. Нещо, човек, ситуация или друго в живота ни. Ако нямаме лични цели и проекти, живеем за някого, за нещо, имаме определена цел за партньор, за дете, за брак, за работа, примерно. Това също е признак за нарушени лични граници. Прекалено сме доверчиви, т.е. нямаме преценка на кого и как да се доверяваме или не. Или сме прекалено мнителни, т.е. другата крайност, трудно се доверяваме и споделяме с хората. Ако друг решава какво е приемливо за нас или не, също е нарушаване на личните граници. Ако разкриваме прекалено много информация на всички и за всичко, отново е признак. Ако си забраняваме да реагираме, т.е. когато сме гневни да изразим своята емоция, я потискаме вътре в нас, това всъщност води до автоагресия. Ако говорим неуважително за себе си, хиперактивните хора, всъщност хиперактивността към другите хора е също признак за нарушени лични граници. Думите като аз трябва, аз съм длъжен, ако се месим в живота на другите, също са признаци на нарушени лични граници. Ако не отстояваме нашето време, нашите проекти, ако не защитаваме пространството си, т.е. кой може да влиза вкъщи, кой не може, моите вещи, чисто така съвсем неагресивно, съвсем елегантно и съвсем истински. Страничните ефекти от липсата на лични граници са чувство за вина, срам, страх, дълг, да съм свръходобен за другите, а всъщност да таим в себе си гняв, злост, раздразнение, недоволство и мисленето, негативното мислене за света около нас и за хората също се появява след ако имате нарушени лични граници. Това са няколко основни неща, които ви посочих и е хубаво всеки да се замисли за себе си, къде как може да коригира или да направи така нещата, за да го удовлетворяват него самия. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви един прекрасен ден, изпълнен с много удоволствие, с лекота и това, което сте намислили днес, да ви се получи по най-добрия начин. Хубав ден!